Молебен канон на Свети Андрей Крицки Трета част Песен първа Помощник и покровител, той ми бе за спасение. Той е Бог мой и ще го прославя. Бог на отца ми и ще го превъзнасям, задето славно се прослави. Помилуй ме, Боже, помилуй ме. Христе, още от младени започнах да тъпча Твоите заповеди. Овлечен от страсти и нехайство, минах живота си в безделие. Затова сега към тебе викам, Спасителю, поне накрая ме спаси. Прострян пред твоите врати, Спасителю, те моля. Макар на старини, не ме оттритвай фада, без да ме чуеш. Но преди да дойде краят, дай ми като човеколюбец опрощение за греховете. Със своите греховни помисли съм аз, като попаднали на разбойници. Цял в рани съм от тях сега и не остана място ненаранено. Но сам ти, Христе, Спасителю, яви се и ме изцери. Преподобна Мати Мария, моли Бога у нас. Дай ми светозарна благодат, що иде свиш от божествения промисъл, за да отбягвам помрачението на страстите и да възпявам от сърце Марио прекрасните подвизи на Твоя живот. Слава от и Сино и Светомо Духу, пред вечна Троице, на която се покланяме, и като нединица сними от мене тежкото греховно бреме, и като ми усъртен Бог, дарувай ми сълзи на миление. И сега и винаги, и веки веков, Амин, Богородице, Надежда и застъпница за тези, които те възпяват. Сними от мене тежкото греховно бреме и като водичица пречиста, преми мен каещия се. Песен втора Вижте, вижте, че аз съм Бог, който в дребност като дъжд излях манната и в пустинята източих за моя народ вода от камъка чрез едничката десница и сила моя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Вижте, вижте, аз съм Бог. Нимавай душо моя, що вика Господ. Отдалечи се от досегашните си грехове и бой се от Бога, понеже неподкупен съдия. На кого да те оподобя многогрешна душо, ако не на някогашния кайн и на ламех? Ти жестоко порази тялото със злодейства и уби умъж животински стремежи преподобна Мати Мария, моли Бога у нас. След като се отвърна от грешния път, ти се затече към Христа от все сърце с любов. Живя в непроходими пустини и изпълняваше непорочно божествените му заповеди. Слава от и Сино и Светомо Духо, безначална, несъздадена троице, неразделна единице, кая се, приемиме. Съгреших, спаси ме, аз съм Твое създание. Не ме отхвърляй, а пощади. И избави ме от осъждане и вечен огън. И сега и винаги вовеки веков, амин. Пречиста владичица, богородителко, надежда на онези, които прибягват към Тебе и пристанище за връхлетените от буря. Умилостиви за мене с Твоите молитви, милостивия създател, Твоя син. Песен трета. Върху непоклатимия камък на Твоите заповеди утвърди Христе, моите мисли. Помилуй ме, Боже, помилуй ме. Душо моя, излез от греха, както Авраам от Харан, и върви в земята, където тече вечно живот и нетление, което Авраам наследи. Слушала ли си за Авраам, душо моя, как някога оставил бащи на земя и станал пришалец? Подражавай на неговата решителност. Окая на моя душо, като знаеш как Исаак таинствено се принася в нова жертва, всесъжение на Господа. Подражавай на неговата решителност. Преподобния Мати Мария, моли Бога у нас. Буря ме връхлита, вълните на греха ме заливат. О, майко, спаси ме и ме отведи до пристанището от на божественото покаяние. Преподобна майко, принеси и сега с твоите молитви моята арабска молба пред многомилостивата Богородица, да да ми се отворят божествените двери. Слава от Суи Сино и Святому Духу, Троица несъставна, несъздадена, безначално естество, Троица възпявана в три лица, Спаси нас, които с вяра се покланяме на Твоята власт. И сега и винаги, вовеки веков, амин. Богородице, във времето родила си безмъжна син, който преди времето е от отца и дивно чудо, кърмила си, а си останала девица. Песен четвърта. Чу пророкът за Твоето идване, Господи, и се оплаши, че ще се родиш от дева, и на човеците ще се явиш и казваше: Чух веста за теб и се оплаших. Слава на Твоето всемогъщество, Господи! Помилуй ме, Боже, помилуй ме! Тялото си оскветних, душата си окалях, цяла съм в рани, но Христе, ти като лекар, лекувай ги чрез моето разкаяние, измий ме! очисти ме, направи ме, мой Спасителю, по-чисти от снега. Когато те разпъваха, о слове, ти за всички ни отдаде тялото си и кръвта си, тялото за да ме обновиш, а кръвта да ме умиеш. Духа си пък предаде, о Христе, за да ме заведеш ти при Отца. Кръвта от ребрата ти нека да ми бъде капалня, а заедно с това и питие, което строи прощение на греховете. Та да, да се очистят двояко, като се и пия. О, Слове, Твоите живоструйни слова са, са и помазание и питие. Спасителю наш, църквата има животворните ти ребра като чаша, от която текат две строи, едната струя на прощението, а другата на просвещението, които изразяват Стария и Новият Завет. Слава Отцу и Сино и Светомо Дух! Изповядвам те троично едно божество, неразделно по същност, несливаемо по лица, едно царствено и съпрестолно. Пеят и великата песен, която се пее трикратно във висените. И сега, и винаги, и вовеки веков. Аминь. И раждаш и пак си девица, и по естество пребъдваш дева. Роденият Христос обновява природните закони, нераждаща отроба ражда. Бог където пожелая, побеждава се природният порядък, понеже действа Бог по своята воля. Песен пета. Човеколюбче, моля ти се, просвети ме, който от нощен час молитва подранявам, и настави ме с повеленията Твой. и научи ме Спасителю да върша Твоята воля. Помилуй ме, Боже, помилуй ме. Аз съм окаян. Затъпках ума си в калта. Умиме, ме, Владико, в банята на моите сълзи. Моля те, избели като сняг одеждата на моята плът. Взема ли да изпитвам делата си, Спасителю? Намирам че надминавам по грехове всеки човек, защото греших съзнателно, а не от незнание. Пощади, Господи, пощади Твоето създание. Много греших, прости, защото чист по естество си само Ти, никой освен Тебе, не е безпетно. Преподобна Мати Мария, моли Бога у нас. Ти премина Йорданските струи и намери безболезнен покой, изтръгна се от въжделенията на плата, но преподобна майко, изтръгни и нас от тях чрез Твоите молитви. Слава Отца и Сина и Светомо Духу! Теб, троица славим, единия Бог, свят, свят, свят си Отче, Сина и Душе, несъставна същност, вечно почитана единица. И сега и е винаги, вовеки веков, Амин. Нетленна, безмъжна майко Дево, Бог, който създаде вековете, от Тебе се облече в моята природа и се съедини с човешкото естество. Песен 6. От все сърце извиках към щедрия Бог и Той ме чу, от Ада преизподен и от погибел живота ми изведе. Помилуй ме, Боже, помилуй ме. Душо моя, времето тече, прегази го, както в, дне, в древно време ковчегът премина и отдан и завладей обетованата земя. Бог заповядва това. Господи, както спаси потъващия Петър, когато извика от страх, така спасителю, побързай да избавиш и мен от звяра. Простри ръката си, извлечима от безната на греха. Зная, че ти си тихо прибежище, владико Христе. Побързай да ме избавиш от непроходимите глубини на греха и отчаянието. Слава от и Сино и Светомо Духу! Троица съм несъставна, неразделна, разделена по лица, по естество единица съединена, говори Отец и Син и Божествения Дух. И сега и винаги във веки веков. Амин. Твоята отроба на нас роди с наш образ Бога. Него създателя на всичко ти Богородице, моли да с твоите молитви да бъдем оправдани. Душе моя, душе моя, стани, защо спиш, краят наближава и ти ще се смутиш, стани, за да, поща, да те пощади Христос Бог, Който. Навсякъде присъства и всичко изпълва. Песен седма. Съгрешихме, беззакония и направди вършихме пред Тебе, нито изпълнихме, нито сторихме това, което Ти ни беше заповядал, ала до край не ни оставяй, Боже, на отците ни. Помилуй ме, Боже, помилуй ме. Ти съзнателно си освоила душо манасивите грехове, поставила си своите страсти на мястото на неговите идоли и си умножила мерзостите, обаче последви и усърно покаянието му и придоби умиление. Заради теб душо небето се затвори и те постигна глад, от Бога пратен, както някога хав, що не послуша думите на Илия светянина. Но ти пък бъди като срептянката и нахрани душата на Пророка. Слава Отцу и Сино и Светомо Духо, троица несъставна, неразделна, единосъщна, едно естество, светлини и светлина, три са свят и един е свят. Така се възхвалява Бог Троица, но възпей, прослави и ти душо извора на живота, Бога на всичко. И сега и винаги и веки веков. Амин. Възпяваме те, благославяме те, кланяме ти се, Богородителко, задето си родила едно от неразделната троица, Христа Бога, и си отворила небесните обители за нас. Песен 8 Този, който небесните воинства прославят и пред когото херовимите и серафимите треперят, всички същества и творения възпявайте, благославяйте и превъзнасяйте във всички векове. Помилуй ме, Боже, помилуй ме. Спасителю помилувай ме, ти който право съдиш. От огън избави ме и от мъки, каквито ще трябва да претърпя заслужено на страшният ти съд. Преди да дойде краят ми, дай да проявя добродетели и покаяние ми прости. Като разбойника и аз ти викам, в твоето царство помени ме, горчиво плача като Петър, прости спасителю, надявам, надавам зов като митаря, лея сълзи като блудницата, приеми моето ридание както някога това на хананейката. Слава Отцу и Сино и Светомо Духо! Безначални Отче, са безначални Сине, отещо благи, душо душе прави, родителю на Словото Божие, Слово на безначалния Отец, душе живителни и зиждителни, троице, единице, помилуй ме. И сега и винаги вовеки веки веков, амин. Причиста мислената бъгреница по тая Мануилова се изтъка вътре в твоята отроба, като от пурпурно вещество. Заради това те и почитаме като истинска Богородица. Песен 9. Неизречимо е рождеството от безсемено зачатие. Нетленен е плодът на несъчетаната с мъж майка, защото Божието раждане обновява естеството. Затова всички родове, като богоневестна майка, православно те величаем. Помилуй ме, Боже, помилуй ме. Словото Христово изцеряваше недъзите, носеше и блага вест на бедните, лекуваше сакатите, ядеше с митъри, беседваше с грешници, а на Яировата дъщеря умряла вече, възвърна и душата с едно докосване до нейната ръка. Захей бе митър, но спаси се. Фарисейнат Симон се двумеше, а будница получи опрощение от този – който има власт да опрощава греховете. Побързай душота и ти да я последваш в това. О, клета моя душо, на будницата не си подържавала. Тя взела бастрен съд с миро и със сълзи уми, а след това изтри с косите си нозете на Спасителя, който записа раздра на прежните който записа раздра на прежните и грехове. Душо моя, с твоето отчаяние да се не проявиш по-лоша ти от хранейката, чиято дъщеря бе изцелена от Божието Слово, след като си чула за нейната вяра. Но към Христа викни ти като нея и отдън душа. Сине Давидов и мене спаси. Слава Отцу и Сино и Святому Духу! Да прославим Отца! да превъзнесем сина, да се поклоним истински на Божествения дух, на неразделната троица, единица по същество, като на светлина и светлини, на Бога, който животворява и просвещава от край до край света. И сега и винаги, и вовеки веки веков, амин. Богородителко, пречиста, Твоя град пази, чрез Тебе Той владее, на Тебе се крепи с Твоята помощ побеждава и всяко изкушение надвива, пленява враговете и в починение ги държи. Преподобни отче Андрея, моли Бога у нас, Андрея честни, трижди преблажени отче, критски пастирю, моли се непрестанно за унес, които те възпяват, да се избавим от безмерни прегрешения и скръп, от лени и гняв, почитащите вярно паметати.